Вие сте с борсовата информация на AgroTV. Аз съм Георги Коситасев. Здравейте! Днес котировките на пшеницата са в разнопосочни посоки. До 12.30 часа българско време септемврийският контракт във френската столица отчете спад с 50 цента до 323 евро и 25 цента за тон, но при декемврийските доставки покачи цената си с 25 цента до 320 и 25. Царевицата от ноемврийските фьючерси загуби 25 цента до 316 евро за тон. В Чикаго при предборсовата търговия септемврийските доставки на пшеницата записаха плюс 17 цента и половина до 793 за бушел, докато царевицата от същия контракт поскъпна с 10 цента и 3 четвърти до 669 за бушел. Цената на септемврийския овес днес се покачи с 8 цента и четвърт до 394 и 25 за бушел, а априори за цената остана на $17.38 за 50 кг. Рапицата от ноемврийските доставки в Париж загуби 4 евро и 50 цента до 608 евро и 25 цента за тон, а септемврийската соя отвъд океана поскъпна с 37 цента и 3 четвърти до 1510 и 50 за бушел, с 2,98 цента до 71,50 цента за фунт се повиши цената на соевото масло от септемврийските доставки, а соевото брашно от същия контракт поевтиня с $7.90 до $444.10 за тон. На селскостопанската борса в Ешборн един тон обезмаслено сухо мляко от септемврийските доставки струва 3640 евро. Масото се продава за 7275 евро за тон, а цената на 100 кг картофи за преработка е все така 21 евро. В първия ден от новата седмица цените на петрола бележат ръст. Американският суров нефт поскъпна с $2.22 до $88.96 за барел, докато сортът Брент се продаваше за $95.35, отчитайки плюс $2.33. Природният газ се продаваше за $8.94 за 293 кВт-часа, като цената се качи с 4 цента. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с програмата на AgroTV.